Здравейте! Казвам се Вили Кръстева, за тези, които не ме познават и за първи път ще попаднат на мое видео. И съм консултант, психолог, сексолог, както и фамилен терапевт. Но тъй като толкова много хора има, които започнаха да ме посещават с една и съща тема, и тя е ревността, изневярата, потъпканото доверие, чувствата, и за това реших да направя това видео и се надявам да бъда полезна, даже съм сигурна, че ще има доста хора, които ще се замислят. Какво е да чуем истината? Дали ние наистина сме готови да чуем истината? И какво в действителност е изневяра? Би ли било изневяра според вас, някой да ляга до вас през цялото време, да ви прегръща, а в същото време да копнее, да мечтае и да желая друг човек, който не сте вие? Това дали е добрата причина да помислим, че някой ни изневерява? И ако той има такива чувства и мисли, защо са пристигнали при него? Ако ние постоянно напъваме, искам да чуя истината, искам да знам, ти мой ли си, моя ли си, доколко наистина сме готови да чуем, че този човек на свой ред наистина има някакви други желания и привличания, защото от среща се е появила нова тръпка, ново желание, ново усещане, нещо се е събудило. Въпреки това, брои ли се за изневяра? Или може да се каже, че се брои за изневяра, само когато има полуфакт. При някои убежденията, че не половия акт, а самото мислене е предателство, бих искала да ви споделя, че това е само според това. Наистина ли аз вярвам, че човека до мен няма право да мисли и да чувства по различен начин останалите? И ако той наистина изпитва нещо, но не си го позволява, аз искам ли да го наказвам за това негово поведение, за това, което подсъзнателно съм почувствал? Знаете ли колко пъти има хора, които се явяват и тъй като гледат доста филми, сериали, започват да си интерпретират в главата, да си създават своята илюзия, че едва ли не и тяхната половинка го прави. Оттам започва доста голяма част от проблемите. Започват да търсят да нападат, да търсят причина, за която да се захванат. Както се казва, да търсят под вола теле. Дали обаче реално е така? Дали човека наистина им е дал повод? Дали наистина са дали и са породили тази ревност? Или човек на своя ред прави тази ревност само за да може да доближи този, който е главният актьор, на който те симпатизират, на който ролята те застават и съответно след това пренасят това вкъщи? Това също е една доста голяма доза напрежение и неприятно преживяване за отсрещния. И доста хора вече преживяват това. Съпоставят се на любимите си герои в сериалите. Започва да съпреживяват тяхната съдба. И това носи до проблеми, до дискомфорт, до наказание на отсрещния и интерпретиране на поведението. Дали е реалност, това не искат да разберат. Дали е проекция в тяхната глава, отричат да повярват, че това е възможно. Така стигат до моя кабинет и когато започнем работа, някои се справят много бързо, други обаче на свой ред остават в позиция, предпочитам да бъда жертва, както е и моят артист, на който аз симпатизирам. Пожелавам ви много, много прекрасен ден и се надявам да съм била полезна, кое наистина е ревност, кое наистина е изневяра
и доколко вашето е реалност или просто е проекция на вашите мисли следствие на някое чуждо събитие или някоя чужда съдба. Приятна, прекрасна и забавна вечер ви пожелавам. Чао, чао!